И здравейте, аз съм Бразака и добре дошли в поредното 9-то епизод, че мисля на Долонг Дар, драги зрители. Продължаваме там, докато бяхме стигнали в предишния епизод, а именно вече влизаме в втория епизод на историята. Ето ни бе, ето ни бе. По принцип, той печава тук ще ни направи нещо, ако му откраднем работите, обаче той умря и без това в предишния епизод. Така че мисля, че мога да взема всичко, тия плъгове тук няма смисъл. Само му претърса отдолу чекмеджето, мога ли? Е, ще не мога да претърси чекмеджето, брат. Да няма някакви лични вещи у него. Джеремая. Това го знам. Тук имаме кожи. Джеремая ми вярва по-малко. Брат, Джеремая е мъртъв. Той не е мъртъв, ле. Джеремая трябва да е мъртъв, нали? Съд, няма как да не е мъртъв. Карта, що е, значи ние по принцип сме тук. А това дори не знам, че тук има... А, локаут! О, този локаут го помна, това беше едно много, много яко място. Та къща също я помна. Това като цяло са двете големи места, иначе тук има и кабинки, ала-бала. Като цяло тази карта съм разглеждал брутално много. Джеремая ми вярва по-малко. Знам, брат, ама какво да правя сега? Вярваш, не вярваш. Аз ще умра от глад. Имам ли нещо между другото за ядане? А, имам тук. Добре. За сега няма какво да правим. Добре, отиваме към Хидродем. В принцип мисля, че работата ни е да отидем точно там. Ако не се бъркам. Са, вънка би трябвало да е ден. Ако пак не се бъркам. Ама Джеремая по принцип умрява. Защо? Добре. Location discovered, окей. Сега, тази карта я знам наизуст, я знам, няма какво да ме опаши. Само искам да видя какво трябва да направя. О, трябва да отида в Хидродема ли, брат? Няма проблеми, бе. Значи, по принцип, тук няма какво да ме изненада. Тук, по принцип, отново казвам същата реплика, ще ме изненадате. Трябваше да има умрял Елен. Преди. Окей, сега са го махнали, ще взема това дърво обаче за всеки случай. Ако трябва да паля печки, то ще ми се наложи да паля печки. Иска си готов фенер да не хабим излишно гориво. Сега, по принцип най-прекият път, за да си отидем, е на там. Защото директно излизаме на края на тунела, което по принцип е и края на картата. Аз мисля да върва... много ли носиш? Пресили сабате, какво носиш толкова? Какво толкова носиш? Много дървета, много въглища, много нещо, брат. Много. Нема що. Аз имам много дървета, верно. Дропвам някакви работи тук. Сега то торч. Но и трябваш го дропна. Се разтичаш ли повече? Ми не баш кой знае колко повече, ама окей. Сега. Ще върна по край стената. Това беше моята логика по принципи. Тъй ми ме, Елен. Логиката ми, когато играех играта преди 2 години, даже преди 3 години, беше същата. Ето тук върва покрай картата, по края на картата, покрай стената, защото тук и вълци няма по принцип. И ще стигна до до края на тунела, където всъщност е запрещен от един катастрофирал влак. А тук го знам, там имаше мисля, че... Тук има нещо умряло. Човек ли имаше или... такова? Или Елен? Ако е човек е окей, ако е Елен... Не ми трябва за сега. Окей, човек е! Човек е! Добре. Добре, че дойдох да погледна. Не ми... Само това ли имаше в себе си, бе? Гати за дръстения. По принцип, но там имаше едно такова за добиване на дърва. Минахме през 2-3 места като цяло в... Защо идват още такива, бе? Още някъде е умрял някакъв Елен. Айде, те просто прилитат. Не знам, до сега като съм играл играта 1000 пъти, не ми се е случило някакви неща просто да прилитат и те. Значи, тук стигнем ли до края, ще излезем на влаковата линия. Гледам да избягвам натам, всъщност имаме една местност, до където мога да ида. И има един като пост,
където би трябвало да има някой, който да наглежда сечта. И там, по принцип, на топ пост, той е просто един навес. Можете да намерите някакви припаси. Храна, такива работи. Само, че къде беше въпроса? Сега не ми се следва картата, по-скоро искам да си взема... да си направя нещата как трябва, па ако ми остане време, вече ще разглеждам и картата. Там нещо ми изглежда по-широко. Там ли беше, къде беше? Някъде в този район около къщата беше, знам. Важното е, че трябва задължително да идем до онази къща, която е на картата и до... това другото, което беше. Workout ли там, какво беше? Също сега, дайте да го видим какво е. Lookout, ето го. Ние сме... Ето тук беше Max Assistant. Ние по принцип сега сме някъде ето тук. Скоро стигаме ето тук, после потегляме към... Ето това много готина къща тук, наистина много готина къща. Тук имаме кабинки няколко, между другото. Ето тук би трябвало да е съчета, ако не се бъркам. После тук е Lookout. Тук имаше пещера. Тук е Hydrodam. Тук... мисля, че пак имаше сеч някъде, не знам точно. Ние излязахме, ние сме тука. Ето и на влаковата композиция. Тук имаше, си спомням, контейнери, метални контейнери. Надявам се още да седат. Да не си ги премахнали вече, като са турили новите версии. Защото да ги знам, може са го направили по-трудно за нас. Rail Tunnel, точно така. Значи то може да мине през тунела или не може? Може бе. Интересно, преди не можеше. Преди беше запрещено от този влак. Не можеше да се мине. Сега може. Оглеждам се все пак за контейнерчето, би трябвало да го има. Там по принцип беше пръснато. Не са го преместили. Не, сериозно ли? Сериозно ли са го махнали то контейнера? Да, махнали са го. Какво се прави? Стане студено, ще почнем да... ще имаме риск от хипотермия след малко. Аз трябва да се изнеса по възможно най-бързия начин до една къща. А тая къща е хипер бруталната мен, хипер много макефи. Но там... там на това езеро беше пълно с вълци, пълна когато играх играта. Па сега изобщо не ми се мисли колко вълци ще има там. Не ми се мисли направо. А тука, по принцип, ето този маршрут от тунела до къщата е най... мразения от мен маршрут в цялата тази игра. И като цяло изобщо целият път покрай тази влакова линия е много, много мраз, защото ти буквално вървиш в една и съща посока, изморяваш се и не виждаш края. И усещаш, че 10 минути ще вървиш по този път. Но би трябвало да е тук някъде отясно. Мистери Лейк. Местността. А там би трябвало да е сечта. Не знам. Гледам там някакви каманаци. Добре, да не се отплесваме от нашата мисия. Сега, тези вагони ги помна също. Ние вагони, те... ето тук тръгахме надясно. Ето, риск от хипотермия. Добре. Ние вагони вече стигнеш и до там. Знаеш, че наполовина си стигнал пъти до... изовирната стена. Сега и тука вдясно беше, о да, помня. О, много ме кеф, когато се връщам на места в играта, на които съм бил, примерно, преди 3 години. Повече от 3 години са били. Да, 3 години и може би 1-2 месеца. Помня, че при толкова време за първи път пробах играта. Ето е къщата, бе. Вълк, вълк, това онлайн има ли? Там е локаута, виждате го. Виждате го къде е горе. Там горе трябва да се качим също. Преди не се виждаше между другото от тук, те са го направили по-видимо. Интересно ли, преди това не е било изпипано. Айде, вече сме при къщата. О, чувам вълци, бате. Между другото си спомня, че всеки път, когато влизах в тази къща, чувах вълци отвън къде вичат. Ето, кемп офис. По принцип, тук ни е шанса ние да намерим някакви храни, води, топа, тук всичко е... Охо, това преди го нямаше. Преди година ще спомня. Сода, добре имаме пиене. Но ни трябва обаче ядене. Има още един фенер. Какво това бе? Някаква бележка. С бележки не чета, моето момче. Ако не си разбрал вече. Уау, тук са го направили много по... уау, много повече неща са добавили бе.
О, това го взимам. Преди между другото беше много постно тук. Тия всичките работи ги нямаше, тия буи дет не мога ги взимаш. Значи в тази игра... Това отгоре, какво е, бе? В тази игра преди всичко, което виждахте, можехте да го взимате. Докато сега са добавили някакви украсителни работи, които не можете да ги взимате. Примерно тази купа за какво ми е, тия буи за какво са ми. Добре, имаме гориво за лампата. О, метален контейнер, добре. Няма вече риск от хипотермия. Е, много неща, бе. Firewalk ще си запаля таковата с него. Това ще държи много повече, между другото. Аре, бе. С акселератора е с 100% сигурно, че ще запали огън, докато тук не е на 100% сигурно. И трябва да изчакате цялото това време, което се провърти тук, аз отговоря, не за че ми се допи вода. Айка да гледам този печага тук. Спокой, брат. Не се безпокоя. След малко ще носиш по-малко. Ба, глупости ще носиш повече. Добре, запали се. Това ще им поддържа топли известно време. Даже и лаптоп са добавили, омага. Сега почва голямото претърсване. Няма нищо. А вече тия кабини са с ключове ли, бе? Преди не бяха заключени. Сега, щом са заключени, значи 100% трябва да идва там, за да видя нещо. Трябва да има нещо интересно там. Вот, риба. Тук няма нищо. Пейпер, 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 пейпер. Тук по принцип беше голямия шанс да намерите Can Opener, на който хипер много съм се кефил. Да намеря Can Opener в тази къща. Това беше нещо ненормално. Сега надявам се тук да има нещо свясно. Празно! Ти лут ли си? Чай, че това ще да го изпусна. Нюсвам, аз имам 1000 от тия. Тук са красили за коре, да, обалто горе имаше един мъртъв печаг, ако не се бъркам. Къде е мъртвия печага? Е, тук седеше точно. Е, точно този въгъл беше седнал. Един мъртъв печага преди. Махнали са го, амага. Или просто заради историята са го махнали. Някакви карти, кошчета. Интубавили се кошчета. Преди нямаше кошчета в тази игра. Цяло бая неща са добавили, което много ма кеф име. Много интересно направо. Не, печагата го няма, интересно. Имаше мъртъв печага. Спомням си го като бял ден. Сега тук можем да си запалим още една печка, обувки, ще ги взема да ги пробвам какви са. О, това ще ми даде 3 дрехи ли, бе? Взем го. Това отдяло ми дава 3 парчета дрехи. Ти, за какво ме е чай, бе? Еми, нормално, брат, сега носиш 500 кг, ти какво искаш? Как няма да забавя. Бедрол мисля, че си имам, ако не се бъркам. Е, само това ли беше? Добре, сега е време да разгледам какво имаме. Да, бедро си е... имам си го. Всъщност... мога взема 10 дрехи, ако го разгуба. Трябва. Аз съм пълен с дрехи. Нос 41 кг, между другото. Това не е много окей. Тук имаме много пръчки. Ще дропна половината. Е така, защото ма дразнат да ги гледам. Тук имаме мъхове. Сега от дрехите да видим какво мога да носим и какво не можем да носим. Шала, що съм го свалил? Защото беше мокър. О, да. Певици. Това мисля, че е по-добре. О, да, много по-добре. Носим си гащи. А това е по-добро от това. Чорапи, чорапи, обувки. Те обувки са по-хубави. Така, кожа едва ли ми трябва, така че тия обувки директно ще ги дропна. А този панталон... една дреха ще ми даде, айде ще го смачкам. Между другото, деня е към края си. Той наши печаги трябва да поспи малко.
Добре, не знам дали намалихме килограмите, ама що го не. Сега тук имаме някакво ядене, пиене, ще киста за сега не ми трябва да пия да ям. Имам две... И в едното имам гориво, и в другото имам гориво, и ми ще трябва да изчакаме. Сега тази брадва, това мога ли да го наточа? А, така. Да си наточим ножа. Точно така. Е, какво е това? Наточи го като хората петия, брат. 46%. 49%. Ето, то нож нищо не мога да правя, брат. По-скоро това точило за нищо не става. 52% ти угод ли си? Я го наточи още малко. То само с 3% качове. Ей го, 55. Добре, айде, поточи още малко. То това сериозно ли е? 59. Аре още малко. Между другото, това ми дава... Дига ми скилс. Добре, сега мисля, че сме по-окей. Още дрехи, брат, аз тук мога да разглобявам всичко. А, какво мога да правя с тия дрехи, между другото? Оф, пак ти тук ще забива, бе. Трябва нещо да мога да сгубявам. Аз тия бради мога да ги махна, бе. То не е бради ми... Аз не знам какво е. А, това е дресинг. Давай, давай. Сега, а вземи пи нещо, защото като видях си дехидратиран направо. А, така, само временно, колкото да мога да си оправя тук нещата за крафтване. Защото имам още лиши, които не е зле да направя тук на дресинги. Готово е, че игричката е направена достатъчно лесна, така че да можете да се оправите. Защото има някакви с едни инвентари, едно крафтване е направо, още става. Сега торчо е много крафта много, бандиджи, пълен съм с тях. Мога крафтвам тиндър плугове. Мерси. Чай, сега мога да крафтвам бандиджи. Не е зле да си направя малко. Аз имам два. А като цяло колко имам между другото? От към бандиджи имам 6. Окей, за сега окей, мисля, че е окей. О, нищо не се вижда. Така, по принцип, една голяма грешка, която преди правех и доста често правя в тази игра, е, че когато си лягам, оставам лампата включена. Това е една грешка, която никога не трябва да правите, защото аз нямам калория, аз ще умра от глад, ако тръгнам да спа. Тая грешка никога не я правете, да си оставате, ако играете играта, разбира се, да си оставате лампата включена докато спите, защото това е 100% сигурно, че ще ви свърши горивото на лампата, защото тя цяла нощ ще свети. Докато вие си спинкате. Цяла нощ ще свети. Сега достатъчно калории да преживея нощта. Няма да го слагам чак на 12 часа топ. Чак имам примерно 9 часа би го наспало доста добре. Да видим докъде ще се наспи. Добре. Жаден си, скоро стане ден. Откъм спане си си отпочинал, по-скоро ти си дехидратиран. Трябва да ти дам директно да пиеш вода, защото няма да е добре за теб, ако не пиеш. Добре, имаме предостатъчно за сега. Време е да запалим това нещо. Така... Значи сега това, което мога да направя всъщност, е да се поразхода малко по около езерото. Сигурен ли съм, че го искам обаче? Да се разхода около езерото. Това ще ми даде 600 калории, ти от ли си, бе? What the fuck? Часът е... Папа няма час, тук не дава час, брат. Може ли е лепо още малко съна? Примерно, той за един час... За един час си заслужава чай да изгаса лампата, защото не искам горивото да си хаба изобщо. Ай сега тук за един час ще вземеш да поспиш малко сега, няма се прави на цигани. 10 часа, поне ще си напълно отпочинал, вънка ще стане по-светло.
Ба, вънка ще стане после тогрън си. Добре, мисля, че вънка вече е някакво такова по-розово, според мен. Е, сега ще видим. Тук имам дрехи, няма да ги развалям сега, понеже знам, че ако нещо... Ето, още дрехи. Поне ако трябва да се връщам, да ми трябва дрехи, тук 100% ще намеря. Добре, вънка имам никакво време. По принцип, ето насам езерото. Ето го езерото. Чао, влък! Добре, поне не му преследва. А, не му преследва гранцивата. Ма не да не има преследва. Добре, трябва да отида до локаута. То вълк се затича след мен, човек все едно. Ще дойде, ще ме захапе за газа, то това се вижда, ама. Не, ако побързам. По принцип трябва да стигна до една сеч. Оттам е пътя вече за локаута. То вълк не ми хареса как се е насочил, брат. Така аз не му обтичам много. Тъпото е, че са го направили, че тия вълци не те остават на мира. Преди те оставаха на мира. Сега, примерно, на то вълк няма да му писне да те преследва. Което е много тъпо. Сега аз трябва да седа постоянно на штрек. А не мога ли си крафтна... Едно е такова. Пък е то вълк. Може да си гледа работата, брат. Той че ме преследва, ще ме преследва, ама... На кого му пука? Кога ще ни дадат пушка е големия въпрос. Защото аз винаги съм се радвал, когато в тази игра съм откривал пушка. Винаги. Няма път, който да съм намирал пушки, да не съм се израдвал като малко негърче. Винаги съм се радвал на куче. Защото тя пушката, пушката е буквално само на две места във всяка карта. Но тук вече не говорим за карта, тук говорим за история. И са премахнали, тук пак имаше контейнер преди. Премахнали са го. А, ту Уинди. Ту Лайта Торч. Добре, мисля, че... Сега, Уи... Лок... Е, там горе е локаута, между другото. А, не така си мисля. Да, там горе е локаута. Е, от там се тръгва, е там. О, ние ще измръзнем, ако стигнем. Много му е студено на печагата. Само ще се моля да оцелеем преди да преди да стигнем до там. Сега тук мисля, че не можеш да се мине. Не. Защото тук е Уинди, бе, брат. Мисля, че няма по-пряк път до там. Единствено от тука. Ах, риск от хипотермия. Фак, точно това ми трябваше. Точно риск от хипотермия ми трябваше. Точно сега. Това пред мисля, че е влак ли е? Мисля, че е влак, защото гледам, че е застанал на релсите. Трябва ми къщичка да мога да се покатера. Как си казвам чао с локаута? Не за сега. По-пряк път няма ли? Не искам да минавам по пътищата. Но тупа тук са високи скали. А там са го направили по-различно. Преди не беше така със едно мостич. Там преди се катереше, увиваше се около скалата. Добре, ще се опитам да мина по по-пряк път. Аре, брат, вижи се по-бързо. Ти така ходиш направо, ей. Не знам колко килограма носиш. 37 от максимум 30. Аре, разтичи се малко. Знам, че ти пречи.
Но това там къща ли е влак? Окей, влак е. Не е къща. Щом има стълби за втори етаж, значи е влак. Да, влак е, не е къща. Искам да стигна по-бързо до локаут. Тук трябва да има сеч долу, ако не се бъркам. Мисля, че това... А, не, това са скалища, ака това са палетите. Само палетите... А, не, ето, сечта е тука. Чай, че почина да се пътува от притеснение тук, да мога да стигна до локаута, преди да умра. Скоро фащам хипотермия. Добре, сечта е тука, на правилното място сме. Добре. Само че този вятър... О, имаме къща, ще се стоплим, добре. Този вятър въобще не ми харесва. Ама въобще не ми харесва. Между другото, в тази къща може би ще приключим този епизод и ще остава за следващия епизод пътя до локаута, който е някъде там, сега не мога се види. Те са две къщи, о да, помня. Те то бяха... Да, бяха фургони. Те не бяха къщи. Имаше и къща, ама тя беше разбита. Да. Ще остава следващия епизод и ходенето до локаута и стигането до Хидродема, защото е 100% сигурно, че в следващия епизод ще стигнем до Хидродема. Защото от локаута директно се отива към Хидродема. Трейлора, добре, тук вече е по-топло. Няма печка, така ли бе? Ето, какво ти пък сега? Нека поспим малко и няма да има смисъл. Сега тук имаме пластик контейнер, ще се излекуваме поне хипотермията тук. От бедрол имаме дървета, но нямаме печка. Те как се топлят тук, бе? Интересно ми е. О, какво е това? О, енерджи бар, да? Добре, харесваме. По принцип, под леглата може да намерите някакви храни и разни работи. Добре, тук няма нищо. Тишърт. Спомете тениска, брат. Добре, мисля, че ни сейва след като влязахме тук, ако не се бъркам. Ще изляза да съм 100% сигурен. Трябва да видя дали пише сейвинг или не пише сейвинг. Трябва да ми изпише сейвинг. Добре, сейвинг. Добре, драги зрители, до тук спираме с... Ба, защо до тук, бе? Изчакайте само малко. Имаме още време. Ще стигнем, ще разгледам всичките трейлери. Т.е. всичките тук контейнери, фургони и така нататък. Ще ги прегледам. Там мисля, че нямаше нищо. Ще ги прегледам всичките и тогава вече ще спра този епизод. Искам само да видя всичко. Да прегледам всичко. Още един трейлер, окей. Нещо тук, нещо там. Нямаме легла, работи, штурти. Добре, как може да е толкова празно тук? Никога не е било толкова празно. Идвал съм три пъти, никога не е било толкова празно. Антисептици. Буквално тук нямаше абсолютно нищо в целия фургон, бате. Как мога да няма нищо целия фургон? Добре, отиваме вече в третия фургон. В тия туалетни не мога да се влиза за жалост. Ако ми се допика, трябва да пикам. Ти луд ли си? Не ми дава да вляза там. Тоест, има някъде ключ на картата, който води до тук. Добре, на кого му пука? Това ще бъде драй зити за този 9-ти епизод на The Long Dark. Направихме прогрес. Да... Доста обиколихме така из картата. Не успях да ви покажа всъщност какво има на Mystery Lake. Там има сами... Както в Канада, по принцип, изобщо в северните части, в леда се изкопават дупки, за да могат да ловят риба, нали? И около тези дупки, за да няма вятър и да бъде по-окей за хората, вече в по-богатите райони се строят нещо като малки колибки или просто някакви навеси с печка и там като цяло така е направено. Има 2-3-4 там, не знам колко са всъщност из цялото езеро. И от другата страна вече са кабините, за които имаме ключ. Но какво ще се случи в следващия епизод? Дали ще успеем да стигнем този локаут, дали ще успеем да стигнем до Хидродема? Ще видим скоро. Много ми харесва това клипче. Ако е така, дайте лайк, коментар и се абонирате. И ще се видим скоро. Бърках си ендинга, бате. Добре, чао!